Библиотека Православно християнче представя. Христовите страдания. Последната седмица от живота на Христос се нарича Страстна седмица, седмица на страданията. Всеки един ден от седмицата е наречен Велики свят и се извършват специални служби. На Велики понеделник евангелистите ни разказват как Божият син влязъл в Йерусалимският храм и го намерил пълен с търговци. Обхванат от свещен гняв, той прекатурил масите им, а тях самите изгонил, защото храмът е дом за молитва, а не тържище. Във Велики понеделник църквата ни предлага да размислим над образа на безплодната смокиня, отхвърлена от Христос. Велики вторник е ден за поучение и последни нравствени наставления. Иисус ни дава пример как да благотворим, не да даваме от излишъка си за тази цел, а като бедната вдовица да отделим от последните си материални средства. Когато говори за приближаването на дните на борба и изпитание, Христос разказва за 10-те мъдри девици, които били готови за идването на Господа. Напомня ни, че трябва да бодрстваме и да ни униваме, и да държим светилниците си запалени в очакване на Божествения жених. Чуваме също притчата за талантите, после следват пророчествата за съдбата на град Йерусалим и за последните дни при Второто пришествие. В деня на Светата и Велика сряда се припомня за многоценното миро, пролято върху главата на Христос от разкаялата се грешница. От този ден коленопреклоненията на молитвата не престават. Вечерта преди Старозаветната Пасха Господ Иисус Христос отишъл с апостолите в един Йерусалимски дом. За да даде пример на смирение, Христос съблякал горната си дреха, взел кърпа и се препасал, после налял вода и започнал да мие нозете на апостолите. След като извършил за последен път Старозаветната Пасха, Спасителят установил великото таинство Свето Пречещение. Затова нарекли вечерята тайна. На тайната вечеря Христос взел хляб, благословил го, разчупил го и дал на апостолите, като казал: «Вземете, ящи, това е моето тяло». После той взел чаша с вино, благословил я и я подал с думите: «Пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива». На тая вечеря Христос, като завещал новата заповед за любов към всички, явил на учениците си, че ще бъде предаден. В недоумение учениците питали кой ще стори това. Запитал и Юда, и Христос му отвърнал тъй кротко, че другите не разбрали. Юда станал, излязъл, и те помислили, че отива да прави покупки, понеже той бил ковчежник. След вечерята Христос с апостолите отишъл в Гециманската градина, дето се молил до идването на предателя. Юда Искариот от Господен апостол станал предател. Юдината целувка била уречен знак за враждебно настроените юдеи. Те заловили Божествения Изкупител и го отвели при първосвещеника на съд. Юдеите изисквали Христовата смърт. Според тогавашните закони смъртната присъда трябвало да бъде потвърдена от римският управител на Юдея. Той се наричал Пилат. Отвели Спасителя при Пилат. Римлянинът извършил съд, но не намерил вина у Христа. Юдеите викали в изтъпление: «Разпни го!» Тъй като не желаял Христовата смърт, Пилат наредил да бият Спасителя. Законът гласял, че на един човек може да се наложи само едно наказание, и римлянинът смятал, че юдеите ще се откажат от искането за смъртна присъда, когато видят, че Спасителят е понесъл своето наказание. Римските войници удрили Изкупителя по главата с тръстикови пръчки и го биели по тялото с бичове и камшици. За да се подиграят с Божия син, наричан от народа цар юдейски, войниците му облекли пурпурна царствена дреха багреница, а на главата му сложили вместо корона трънен венец. Пилат показал пред народа измъчения и окървавен Спасител. Юдеите безжалостно крещели: «Разпни го! Разпни го!» Малодушният управител измил пред всички ръцете си с вода и заявил: «Невинен съм за кръвта на тоя праведник». Юдеите викнали: «Нека вината за него да бъде върху нас и потомството ни».
Обикновено в четвъртък вечерта се служи утринната на Велики петък, когато се четат така наречените 12 Евангелия, 12-те отказа от Евангелието, разказващи за Христовите страдания. На този ден свещенослужителите изнасят кръста от олтара, което символизира носенето му от Христос към Голгота. По време на маслосвета всеки желаещ мирянин бива помазан с елей за здраве. На Велики петък се припомнят великите страдания на Исус Христос, волно приел да бъде съден, бичуван, оплют, бит с плесници и показан пред народа в багреница за поругание, с кръст в ръка и с венец от тръни на главата. След като Пилат произнесъл присъдата си, повели Господа към хълма Голгота. По стар жесток обичай, осъденият трябвало сам да отнесе до мястото на наказанието кръста, на който щял да бъде разпънат. Под тежестта на кръста по стръмният път към Голгота Христос паднал. Тогава се задал чуждоземецът Симон. Него пилатовите войници накарали да отнесе кръста до лобното място. Разпънали Господа между двама злодеи. Привида на страдащия Спасител, единият разбойник от сърце се разкаял за лошия си живот. Той се помолил: «Помени ме, Господи, когато дойдеш в царството си». Заради неговото искрено покаяние, Христос му обещал: «Днес ще бъдеш с мене в рая». Юдеите наблюдавали Христовите мъки, присмивали се и охулвали невинния страдалец, а той, надмогвайки страданията, се молил за хулителите си и с въздигнат към небето поглед казвал: «Отче, прости им, понеже не знаят какво правят». Така разпънат между двама разбойника за поругание, при страшни природни смущения, земетръси, затъмнение на слънцето, Господ Иисус Христос издъхнал, приел смърт, за да избави от смърт цялото човечество. След като претърпял нечовешки кръстни страдания, Спасителят издъхнал в петък след обед. За да се увери в Христовата смърт, един римски войник пробол ребрата му с копието си. От раната изтекли кръв и вода. На Велика събота се възпоменава погребението на Христос Спасителя и слизането му в ада. Тайните Христови ученици Йосиф Арматейски и Никодим, като изпросили разрешение от Пилат, снели Христа от кръста, помазали го с аромати, обвили в нова плащеница и го положили в нов гроб, изсечен в скала в Гециманската градина. При полагането му в гроба присъствали жените мироносици, сред които обляна в сълзи с прободеното си от мъка сърце била и майка му Света Богородица. Юдеите запечатали гроба и поставили стража. Велика тайна – да замълчи човешкото създание, пее църквата вместо херовимската песен на Велика събота. Господарят на живота е в гроб, но скоро ще се прослави с чудото на Възкресението.